Мъже, има 5 опасни жени, които трябва да избягвате. Ще обясня номер 1. Жена, заобиколена от много мъже, които тя нарича свои приятели. Тя е измамница и патологична лъжливка. Тези мъже са твоята замяна. Избягвай я. Не. Номер 2. Жена, която те иска за твоите пари и не ти носи стойност. Тя е финансов вампир и паразит. Тя ще те разруши. Избягвайте я. Не. Номер 3. Жена, която не приема инструкции, корекции и указания от вас. Тя е арогантен кретен. Тя ще те разруши. Избягвайте я. Номер 4. Ядосана, горчива, нещастна жена, която не ти дава спокойствие. Избягвайте я. Номер 5. Жена, която постоянно те унижава. Тя не принадлежи на твоя живот. Отдалечи се от нея. От нея. Ако не ме следваш, може да не ме видиш отново. Но ако ме следваш, поздравления. Всеки ден растеш.